Парламентарната група на ДПС потвърждава своя ангажимент към хората, бизнеса и общините и през тази година. Усилията ни ще бъдат насочени към повишаване на доходите, силна подкрепа за общините и подобряване на условията за правене на бизнес. Тук е мястото да подчертаем, че постигането на по-висок жизнен стандарт не би било възможно без пълноправното членство на България в най-богатия икономически съюз, Европейския съюз. По тази причина ние ще продължим усилията си през 2024 година за членството ни в Шенген и еврозоната. Справедливостта, която очакват хората, изисква подобряване ефективността на съдебната система. С решаващото участие на парламентарната група на Движението за права и свободи бяха извършени промените в Конституцията на Република България. Ние потвърждаваме нашия ангажимент да участваме градивно в промените в законодателството, касаещи завършването на съдебната реформа. В заключение, натоварен съм от моите колеги от парламентарната група на Движението за права и свободи да ви уверя, че през 2024 година ще работим последователно и решително за утвърждаване на евроатлантизма като основополагаща концепция за политиката на България и осигуряване на пълноправното членство в Шенген и еврозоната. Повишаване на доходите и жизнения стандарт на хората. Създаване на условия съдебната система да работи ефективно за осигуряване справедливост на всеки български граждани.